Дошла пролет. Лозари тръгнали да режат лозята. Повикали и Коса да помага. Хайде, Косе, да режем лозята. Сега не мога. Сега си правя гнездото. Дошло време да се копаят лозята. Тръгнали копачите и пак повикали Коса. Хайде, Косе, да копаем лозята. Не мога. Сега мътя. Дошло време за връзване. Тръгнали връзвачите и повикали Коса. Хайде, Косе, да връзваме. Не мога. Малки ми са пиленцата. Узряло гроздето. Тръгнали да го берат. Хайде, Косе, да берем грозде. Извикали му берачите на шега. Ей сега. Чакайте да повикам и малките да помагат. Но лозарите му казали: